Здравейте! Днес е 8 септември, наблюдаваме валутната двойка американски и канадски долар и ще ви покажа една щура стратегия около нивото 61,8 по Фибоначи. След вчерашната новина, валутната двойка направи едно доста рязко движение в посока на биковете и това движение го обозначих с Фибоначи, като корекцията, която в момента се осъществява, е към ниво вече 61,8. Идеята тук е да се проследи силно ли е нивото 61,8, за да даде мощна подкрепа на долара, или ще продължи в нисходяща посока, така че долара да отслаби своите позиции. Нивото с жълтата линия, което съм обозначил, е стронг ниво на едно дъно от предходна, ще покажа, ето стронг нивото на това дъно, и в момента се прави тест на дъното. Наблюдаваме графиката на 15 минути, за да вземем някакво решение. Ето тук имаме изпълнен лимит от предишна фигура, дори този лимит е преизпълнен и се прави тест, като теста за момента е в полза на нисходящо движение, но се прави и тест на едно още по-силно ниво, за което ви казах. Това е нивото на двойното дъно. Какво наблюдаваме в случая? Ето тази фигура е с изпълнен лимит. Малката. След това стронг нивото, което е постигнато, е пробито и движението в момента се чуди какво да прави. Тоест, образува едни доджи барове, в които ще вземе определена посока. Поглеждаме индикатора RSI и виждаме, че той ни дава идея да продължим надолу и за това ние ще изберем пробива на линията, ако тук това го съединим с една тренд линия. Ето така. Ще използваме този пробив за влизане в къса позиция. Тази позиция поставяме един лимит от няколко пипа, например 7 пипа, за да изчакаме да видим какво ще направи движението. Идеята на това действие, за което в момента обяснявам, е как в процеса на движението на цената ние ще влизаме допълнително с нови позиции, така че да спечелим максимално от тези няколко пипа, през които цената ще се придвижи. За момента можем да погледнем в по-малката времева рамка на 5 минути и да прецизираме тренд линията, която поставихме. Ето така. Освобождаваме от селекцията, за да не се допусне грешка. Събираме тези два максимума и тук се очертава отново една фигура, където имаме достигнато минимално движение, след това имаме корекция, т.е. опит за възходящо движение с първи лек, втора точка, която е с опит за тестване на екстремума, трета точка и очакваме изход през точка 4, ако движението има сила да продължи в нашата посока. Тази позиция, която сме отворили, е позицията, както видяхте, на 15-минутна графика. Тя е под екстремума на предишния бар. В 5-минутната графика обаче ще използваме още веднъж сигналния бар, за да поставим още една позиция. Ето така, при която позиция
ще поставим лимит от няколко пипа. Ето така. И по този начин ще се получи системата ни на огневи вал. Това разстояние трябва да го съобразим с ширината на спреда. Имаме опит за тест на горната тренд линия и за да видим какво става по-добре, отиваме пък на още по-малък интервал. Отново прецизираме тренд линиите. Ето така. Ето така. Имаме едно стронг ниво. Имаме точка 1, точка 2, точка 3. Опит за достигане на линията. Неуспешен. Нека да маркирам, за да е видно. Това е точка 1. Това е точка 2. Това е точка 3. Ето така. Така и наблюдаваме върховете, разбира се, в момента, тъй като има възходящо движение. Този връх е по-нисък от този опит за достигане на по-висок екстремум от този. В едноминутната графика тук виждаме има няколко сигнала за вход в позиция продай и ние можем да го използваме дори с директен вход. Ето така. Продай. Виждате вече, че имаме няколко позиции. Една, която е задействана и две, които са чакащи. Това, което ни кара да направим това движение, е формирането вече на скрита дивергенция между ето този връх, към ето този връх, в ето тази зона, от тук до тук. Тя е набрана и при едно пресмятане на стойностите на дивергентните зони се вижда, че дивергенцията е в полза на мечките. Минаваме си отново на 5 минути, за да наблюдаваме какво става с движението. Движението за сега все още няма решение. Остават 5 минути до затварянето на бара. Увеличавам, за да се вижда по-добре. Имаме пробив, връщане в 1 минута. Това в свещната конфигурация при затварянето на този бар ще бъде точка на кипене. В момента е точка на кипене. Да видим дали ще успеят мечките да се справят с силата на биковете. Имаме затваряне на бичия кендъл над тренд линията, но е важно как ще затвори и този кендъл. Това е едноминутна графика. 17 секунди има още, за да се види дали този пробив в 5-минутна е действителен или е фалшив. Но това ще разберем след като затвори бара. Ето я в 5 минути. Ето ситуацията в 15-минутната графика. Виждате колко много барове с много дълги опашки, показващи колебания в пазарните участници за търговия и в двете посоки. Ето така. Тук имаме един интересен бар, който може да се оприличи като пин бар, който разбира се след това е неутрализиран с бичия бар, но бичият бар е с по-ниски екстремуми и в двете посоки. Така че идеята, която има пазара в момента, е да продължи в полза на мечките.
Това е ясно на всеки един трейдър, който има определена практика на пазара. Изчакваме спокойно, без да се притесняваме, защото, както се казва, сметките ни са верни. Въпросът е да се изпълнят. Първата да, влизаме във втората. Цената навлезе дълбоко в клина. Ето това е неговия фалшив пробив. 2 минути до затваряне. Формиране на 3 последователни червени свещи, т.е. мечи свещи. Целта е да постигнем затварянето на тази позиция. Разбира се, не трябва да спим докато търгуваме и да наблюдаваме как се развива движението. Ще преместя цифрите, понеже се застъпват от различните времеви графики. Да видим какво става тук. Тук има на пръв поглед една консолидация, едно хоризонтално движение, един рендж, където обикновено се търгува в границите на ренджа. Винаги един рендж на по-малка графика има своята посока. Така че никога не бива да се разчита, че щом като е рендж, трябва да се купува на дъното и да се продава на върха, а да се види къде е дъното и къде е върха на по-малка графика и там да се прецени какво да се направи. Ето сега, например, на 1 минута, този е силен бар за покупка. Разбира се, всички го виждат и започват да купуват, но все още не им се отдава да вземат превес в движението на север. Това е 1-минутна графика. Отвори новата свеж, а да видим как ще затвори на 5 минути свеща. При това движение, следим точките на затваряне и отваряне най-напред. Бичата свещ затваря на 653, а мечата свещ отваря на 653. Т.е. тук имаме едно равновесно състояние или така наречените пинсети, което е добър сигнал за отваряне на позиции сел. 10 секунди до затварянето на сесията. Обикновено в последните секунди се активира дейността на търговските участници. Това е и едно подсказване на къде евентуално ще продължи след това движението. Като виждате вече, тук имаме равенство на цена отваряне-затваряне, но постигнат по-нисък минимум. Това може да ни даде успокоение в нашите предположения, че са верни, и да видим какво става на по-големия времеви интервал. Тук продължават да се редят едни доджита. На още по-големия интервал имаме зелено доджи, т.е. бичо доджи, с действащ в момента мечи кендъл. Разбира се, до края на тази търговска сесия има 14 минути. Рано е за каквито и да изводи, само може да се прави предположение. Ето така, когато имаме отворена позиция, непрекъснато преминаваме през различните времеви рамки, за да видим какво намерение има цената и да знаем евентуално какво да направим. В едноминутната графика тази комбинация е добър сигнал за посока продажби, но понеже е малка като графика, тя не е с висока достоверност и на нея 100% не може да се разчита. Поглеждаме тези два бара на какви най-ниски стойности достигат. 609, 609. Тук е пинсета преодоляна с сила, невалидна конфигурация, т.е. тя показваше посока за бай,
В момента екстремум е по-нисък, дори да затвори с зелена свещ, тя ще се върне да тества този малкия достигнат минимум. Ето отново проверяваме екстремумите. 604 тук, 602 по-висок, да, ето го новия бар, който стана мечи и който предполагам, ако затвори по-високо, тук ще продължи бичо движение, извинявайте, а ако не затвори над тази стойност, ще обърне в мечо движение. Ето картината, която се разбива в този интервал. Разбира се, винаги около стронг нивото има ето такова движение, което показва една борба за надмощие на купувачи и продавачи. И сега това ще го видим при достигане на нивото, на което мечия бар е отворил. Ще бъде ли тествано и преминато или ще отиде надолу. Като имаме в предвид, че клиновете се характеризират винаги с множество фалшиви пробиви, ще изчакаме да огледаме клина как ще се задейства. Ако продължи движението в вертикална посока, тогава вече наблюдаваме модела, който е предизвикал това обръщане, като неговото стронг ниво, т.е. нивото, силно ниво, от което ще следим движението натам, е ето това, обозначено с жълтата линия. Отиваме на 15 минути. Да, има още време. Ето тук на 1 час също има достатъчно време, но добро потвърждение на тези 3 последователни бара, заедно с формиращия се към момента. По-висока рамка за момента не е необходимо да се наблюдава. Продължаваме в малките интервали. Това, което ни дава спокойствие и увереност в действията ни, е, че имаме една фигура, която е изпълнена и преизпълнена. Логично е тест на нивото, което е предизвикало това движение и изпълнение на фигурата, след което цената, щом като е по-голямо движението от лимита на фигурата, ще тества тази линия и може малко да не я достигне. Тогава ще продължи в своята посока, т.е. посоката на основното движение. За да не наблюдаваме толкова малки, ще го разтегна. Ето още едно докосване до тренд линията, до точка 3, която я отбележихме и преместихме на по-голямата времева рамка. Старателно се наблюдава нивото на отваряне на затваряне между кендлите. Това вече е 5 минути. Да, тук затваря на 638, този отваря отново на 638. Една и съща цена на отваряне и затваряне, но с по-малък екстремум за момент. Този е вътрешен бар на предходния, така че наблюдаваме развитието на барът майка. Това движение може само да се наблюдава. В момента позицията е отворена и да се наслаждаваме на движението, което ще затвори в наша посока. Непрекъснато е необходимо трейдера да проследява
времевите рамки, за да е наясно с това какво се случва в всеки един отделен момент от пазара. Ето виждате голямата борба. Ето за момент проверявам само балансовите обеми. 86, 140, 111, 134, 124. Виждате какъв голям натиск има от страна на мечките, за да продължат в низходяща посока. Показвам го на една минута. Абсолютно логично е наблюдението и в другите времеви рамки. Това, което прави впечатление, вижте в суинга, това е вълна 1 с по-висок връх, след това имаме вълна 2 с по-нисък връх, вълна 3 най-висок връх, след което започва низходящото движение. Първа вълна в низходящо движение, втора вълна в низходящо движение и оттам нататък ще проследим каква е силата на пазара, след като се преминат ето тези нива. Временно ще спра и ще продължа в следващата част, за да се наблюдава вече движението на самата цена.